статията ми, някои от вас са ги гледали. Бях в Sephora, бях в магазин Kiko Milano. Най-последната козметика, която е излязла на пазара, беше там. Гримовете на Риана, например. Изобщо потънах в някакъв рай и много от вас ми писаха какво съм си купила, нали, като грим козметика, какви са цените там. Това ме потикна да направя това видео и то да е първото, защото е най-прясното нещо, което се е случило около мен и мога да бъда най-така скорошно заредена от енергията и да ви разкажа по-подробно. Да, минаваме на гримовете. Kiko Milano. Марка, която не съм ползвала до сега. Всъщност, доколкото разбрах, стартира още 1997 година. Името говори само по себе си, става дума за италианска козметика и носи и под името на моя любим град. Поне най-хубавия град, който съм попадала до този момент, въпреки че дори една малка частичка от света не съм обиколила, но Милано е нещо невероятно и си пожелавам скоро да ми се случи пак да отида там. Ще е много яко, ако си посрещна рождения ден в Милано. Добре, сега съм мечтала. Kiko Milano, така и не разбрах дали тази козметика я има в България. Писаха ми няколко приятелки, които я ползват, но те не са от България и не са си закупили козметиката от България. Казаха ми, че са много доволни спрямо цената и качеството им. Мога да потвърдя. В момента на устните ми е, хайде ще започна от него, гланца на Kiko Milano, който си купих. Така ще ви го покажа. Има много сладка опаковка. Наистина е невероятен. Са тези бляскави частички, розов. Просто е много сладичък. Интересното е, че продуктите са много леки и по-скоро го няма този наситен розов цвят, когато го сложите на устните си. Оставя един много сладък и приятен блясък. По принцип не обичам никак гланцове, тези, които са тежки, лепнещи и както във Варна е непрекъснато ветровито. Примерно съм се приготвила 1 час. Излизам и още с първата крачка ме духва някакъв ужасен вятър, студен, естествено. Поне зимата е студен, лятото не. Но без значение, цялата ми коса става в гланц. Абсолютно цялата. И грима ми е развален и косата ми не прилича нищо. Много дразниш момент. Този не е такъв. Този е много лекичък и много ми харесва. Даже той се води 3D хидратиращ гланц. Наистина бих си купила още. Беше много намален, пак го показвам. Беше много намален. Цената излизаше около 11 лева, което не знам дали е много или малко за марката, но за магазин, който е специално на Kiko Milano и марка, която има собствен магазин в мола, за мен това не е много. Ще ви покажа и сенките, които си купих. Пак ме грабнаха с блестящите си частици. Просто ги тествах на ръката си и много ме грабна този брокатен ефект, който не знам дали ще видите. По-нататък, като стана по-голям професионалист, ще се специализирам в тази част да показвам нещата в детайли. Но за сенките искам да ви кажа, че също както и за гланца, цвета им изобщо не е наситен и се абстрахирайте от цвета, който показвам. Нанасяйки ги на очите, остават просто едни леки бледо розови отблясъци, които са много сладки и са много приятни за дневен грим, както и за лятото. И нещо, което току-що падна на земята, но няма как да не минем без гафове. Спиралата на Kiko Milano, третия продукт, който си купих. Така, когато говорим за спирала, винаги избирам стандартната спирала.
Никога не се доверявам на това някой да ми хвали последната иновация на дадена марка и тяхната спирала. Просто никога не съм била доволна. Обичам стандартна, обикновена и не водоустойчива спирала. Тоест, задължително спиралата, според мен и според моите мигли, те са на това мнение, спиралата не трябва да е водоустойчива. Другата е изключително тежка, махат се по много труден начин от окото. Изобщо не съм фен. Да, си купих тази обикновена спирала. Вижте четката. Казаха ми, че тази е най-хубавата. Надявам се да сме се разбрали правилно, защото там почти никой не говори английски или да говори много малко. И то много рядко не се някой говори английски, но оправихме се. Да, преминаваме на най-яката част, поне според мен, за козметиката, която ще ви покажа в момента. За тази декоративна козметика знам от 2016 година. Може би е мой много голям пропуск, но отначало техните опаковки определено не ме грабваха и ми се струваха много странни, защото не си падам по ретро неща, въпреки че в момента работя по това над себе си да се сблъсквам дори с неща, които не харесвам и да се опитам да ги приема, но не е това предисторията, свързана с грима. Ретро опаковките, както казахме, отблъскваха, но лятото на 2018, миналото лято, си купих един комплект с червила на марката The Balm. Показвам ви го с сантиментална гледна точка до някъде. Тези червила вече са останали само трички, всички други са изразходени и вероятно са последните части от тях не са изхвърлени, ами са по чантите ми. Имам много неприятен навик. Винаги излизайки, вземам червилото, което съм си сложила на съответната вечер или ден, няма значение. Излизайки, вземам го със себе си, слагам го в чантата си и след това то не се връща при останалите гримове, така и губя червила или всичко, което друго реша да взема конкретния случай със себе си в чантата си. След това почва едно търсене, изкупване и така. Червилата ме впечатлиха много. Много трайни, много приятно усещане, когато ги нанесете на устните си. Създават имат охлаждащ ефект, правят устните по-големи и наистина няма нужда да се притеснявате точно за това, което ви говорих, да сте в някакво притеснение, че след като хапнете или пиете нещо, червилото ви ще се изтрило. Да, не са като химически червила от едно време, но наистина са уникален продукт и The Balm ме спечелиха за винаги като техен огромен фен. За това в Турция, където намаленията са големи, особено тази козметика, която се предлага дори в техния магазин гратис. Между другото, ще да е много готино, а може би това ще се случи скоро, защо не. Много ще да е яко, ако The Balm се предлагаше в Lily или в DM и може просто така някой свободно да си я купи. Примерно излизаме на шопинг в мола и си купуваме The Balm, а не да обмисляме предварително такива покупки. Купи си едно от тези червила, беше много намалено, сигурно излизаше и толкова 11 лева. Все още не съм го пробвала. Този цвят го нямаше в палитричката, така ще я нарека, или комплекта, който аз си купих. Цветовете, между другото, така ще покажа, но цветовете по принцип на тези червила ми направи впечатление, че също по един начин ги виждаме и по съвсем друг начин стоят на устните. И тъй като са матови, нямат толкова... не стоят грубо. Аз не обичам много наситени цветове и примерно понякога, когато си сложа по-наситен цвят червило, самите ми черти имам чувство, че стават по-груби, може би защото устните ми са по-големи и ако ги очертая с червило, както последните дни качих няколко сторита и всички ме питат дали съм слагала хиалурон.
така създава впечатление, че кога съм с червило и съм ги очертала, все едно съм си направила нови устни. Все още не съм си сложила хиалурон, много пъти съм се канила, но не съм пристъпила към това, към тази интервенция. Нямам интервенции по себе си. Друг път ще си говорим за това. Да, освен едно червило, си купих и един гланц. До сега не съм ползвала гланци на The Balm. Всъщност аз нищо не бях ползвала, освен тези червила на The Balm. Но гланца е много наситен цвят. Също не лепне, между другото, не го пробвах. Наситен цвят е, но е много приятен за лятото. В момента изглежда много по-наситен цвета, отколкото е реално. Розово-лилавеещ цвят има, какъвто е и показан. Много як блясък остава по устните и наистина ги прави много закачливи. Другото, което си купих, спирала. Единия ден бях в Кико Милано и тъкмо бях решила на следващия ден да се върна и да купя спирала на сестра ми като подарък. И попаднах в друг магазин Гратис, който имаше различни неща от тези, които бях посещавала. Естествено, те бяха най-много като разновидности, като наличност, защото в другите места просто бяха изчерпани. И естествено не бях сама, мъжът ме чакаше отпред, бях много напрегната. Мислех си, че съм избрала всичко за точно 4-5 минути, а той ми каза, че ме е чакал половин час. Въпреки, че бързах, не знам ако бях самичка колко време щях да седя пред щанда и да се чудя и да избирам. Естествено заложих на маскара, на спирала, която е не водоустойчива. Надявам се да остана доволна, все още не съм я отворила. Ти покажа така отблизо. Може да ми пишете, ако ви интересува, или да споделя в някой друго видео моите впечатления от спиралата, но цената й беше точно колкото е тази на Кико Милано, излизаше около 11 лева. 11 лева за The Balm, според мен са нищо. Последния, предпоследният продукт на The Balm е продукт, който се влюбих обязателно. Това е тяхната очна линия от 2-3 години, 3 са със сигурност. Използвам само единствено очна линия на MAC. Тя е много икономична. По принцип, основните гримове, които имам и ползвам, са естествено фондютейн, спирала и очна линия, като очната линия слагам рядко, когато имам повече време да отделя за грима си и предимно вечер. Продуктите, които са основни за мен, гледам да са по-качествени, на по-хубави марки винаги. И особено очната линия, тъй като съм с много чувствителни очи, много внимавам каква ще е, а тази на MAC съм много доволна и отделно всяко момиче, може би, или поне аз съм от тези момичета, които изпитват известни затруднения да уеднаквят очите си, поставяйки очна линия, тя да стои по еднакъв начин, както на лявото, така и на дясното око. И всеки път си я слагам по различен начин. Не знам, това има може би някаква магия. Много ми е трудно. С тази на MAC и с четката на MAC съм свикнала. И по принцип гледам да не експериментирам с други, защото не знам дали просто ще успея да я нанасям. С тази ми е повече от лесно. Много лесно я нанасям. Много е хубава. Не оставя никакъв отпечатък върху горния клепач. Изключително трайна. Както казах, много лесно се нанася. Прави много красиви очите. Наистина е много хубава. Просто не знам, когато ми се изчерпят тези продукти, от които съм много доволна, сигурно ще искам да отида пак до там да си ги купя или просто ще потърся да ги купя от тук, защото наистина намерих продукти, които със сигурност ще ползвам и за бъдеще, а не само като се изразходят. И две най-любими за всички мацки неща ще ви покажа.
палитра. Купих си палитра на The Balm, пак за много малка, много ниска цена. Просто всичко, което съм купила, беше намалено. А то явно там и не си струва да пазариш, ако нещо не е намалено. Между другото ми се стори, че дори цени, които не са в намаление или идирим, както пишеше, не знам дали го произнасям правилно, но научих тази дума. На повечето места беше изписана с едни големи надписи в червено. Просто няма как да го подминеш. Дори да не са в намаление техните продукти или каквото и да предлагат, имам чувството, че цените са по-ниски, може би заради стойността на лирата или така ми се струва, нямам идея. Но ето я палитрата. Сега я отварям. Ще ви я покажа. Много готини цветове има, много са сладки, с блестящи розови нюанси, с черно. Аз много обичам да има черно в палитрата, тъй като така успявам да подчертая окото си най-добре при грима. И с няколко матови цвята. Нямам търпение да използвам. До сега, между другото, не смеех преди да заснима това видео. Отворих само някои неща. Не знам защо. От дете, може би, има някои неща, които като ги изпитвам толкова голямо вълнение и уважение спрямо продукта. И винаги момента на разопаковане, на отваряне или на използване е много специален за мен и гледам да го правя с някакъв повод, т.е. в случая трябва да е специален. Може би, ако скоро имам такова по-специално излизане, тези дни, надявам се, ще я използвам и в следващото видео, в което съм намислила да ви покажа какви дрехи се взех оттам, мога да ви кажа дали съм доволна или в някое друго видео. Не знам за сега как ще структурираме нещата. Вашите коментари и отзиви ще ме насочат, надявам се. Последният продукт, който ще ви покажа на The Balm е, както пише, всичко в едно. Това е бронзър, сенки и блясък в едно. Продукт, който всъщност също смятам за много икономичен и за много удобен, ако правите грима си, примерно за някакво отрицателно време, може да използвате тази много функционална, бронзираща руж система. Така ще я нарека. Не знам дали се забелязват, може би на светлина се забелязват много готини блестящи частички. Не знам дали успявате да ги видите, но ето, ще ви покажа така опаковката. Вероятно някои от вас ползват The Balm, просто аз съм много така екзалтирана, защото не съм си купувала толкова много продукти на такава хубава марка и то на толкова добри цени. За мен наистина това е от голямо значение. Обикновено имам, не знам, може би моят мъж ще го нарече проблем, но имам проблем с пазаруването. Винаги обмислям прекалено много всяка една покупка. Например, в Турция сигурно 2-3 дни бях обикаляла всички магазини около нашия хотел. Имаше една огромна главна улица, т.е. даже не една, с много магазини за дрехи по нея. И съответно и другерийни магазини имаше, и магазини за бельо. Обикалях я и просто исках да разбера къде, какво се предлага, на какви цени и да сумирам нещата в главата си, да избера кое е по-изгодно, кое е добре да купя, кое е най-хубаво, кое се заслужава, в кой магазин се предлагат най-готините неща. От толкова много мислене, в крайна сметка на третия ден, в който целенасочено отидах да купя дадени продукти, вече ги нямаше, защото там наистина стоката се сменя много бързо, потока е много голям и всичко се изкупува много бързо. Така, дълго обмислях какво точно да си купя като козметика, накрая реших да е това. Надявам се видеото да ви е харесало, а ако ви е било полезно с нещо, също ще се радвам изключително много. Надявам се и да ме виждате в малко по-различна светлина, така в къщи и
Виждам, че съдите по снимките ми, че съм много една сериозна и строга. Просто така съм свикнала да позирам и не знам защо така изглеждам. Наистина оставам изключително учудена, когато получа някакви такива подобни негативни коментари. Много ми е странно, но надявам се видеото да ви хареса, както казах, и очаквайте следващото видео, в което ще ви покажа какви дрехи си купих оттам, и до скоро!